Здравейте, приятели! Тук сме, за да видим прогнозата на Нике за изхода на матча Гана-Германия. За толкова сложен за прогнозиране матч. Да видим. И Нике безапелационно ни посочи Германия. И тук сме с втората прогноза на Нике за деня. За изхода на матча Босна и Нигерия. И да видим. И решението на Нике е ясно. И това е Нигерия.